Sit down. Good boy. Кога ли? Предполагам, че горе-долу по същото време, в което открих, че съществува нещо наречено букви. И че тези букви могат да бъдат подредени в нещо наречено думи, думите в изречения, а изреченията могат да изградят цели светове и вълшебни фабули и изумителни характери. Единственото нещо, което ги ограничава, е собственото ти въображение. Открих страстта си, афинитета си към писането, когато бях съвсем малък, може би 6-7 годишен, и започнах да пиша малки наивни детски истории и предполагам, че продължавам да ги пиша и до ден днешен. Повечето от тях никога няма да видят бял свят, разбира се, но някои от тях съм запазил. Да, има шанс, разбира се, много от историите да не бъдат разказани. Аз се натъквам, като всеки човек, на 50-60 истории на седмица. И от тях, може би, една си заслужава да бъде разказана. Една дръпва някаква струна в сърцето ти, докосва душата ти, карате да вложиш нещо от себе си в историята. И честно казано, тези истории, които разказвам, има в техните вектори, има нещо и от мене. Нещо, което е пристигнало от много хубаво място в мене. Нещо много емоционално и истинско. И според мен, може би, до голяма степен за това много читателите реагират по такъв начин на историите със сърцето си, защото те осъзнават, че не съм слагал някаква маска или грим, няма фокуси, всичко е истинско. Нещата, които разказвам, са ме докоснали истински и са пристигнали директно от сърцето ми. Да, това е много интересен разказ, защото аз не го написах, защото исках да го напиша. Написах го, защото трябваше да го напиша. Майка ми беше много болна преди няколко години, беше в много тежка ситуация, предстоеше и 6-часова операция, много сложна операция. За да имаше шанс да оцелее, трябваше самата тя да се бори. Без значение какви лекари имаш, какви хирурзи, какви лекарства, ако ти самият нямаш волята и силата да се бориш с болестта, тя ще те покори и ще те победи. Но майка ми като че ли се беше отказала да се бори. И аз не можех да стигна до нея. Не можех да я вдъхновя по никакъв начин. Тя отказваше да говори, беше изтощена, беше изморена от болката, от перспективите пред нея и като че ли се беше отказала да се бори. И тогава, в момент на отчаяние, аз реших да напиша тази история. Казах си, защо да не разкажа историята на Рулон Гарднер, който победи необикновен човек, а истинска стихия, който надви непобедимата сибирска мечка Александър Карелин на Олимпийските игри в Сидни. Но това не е само една победа. Целият му живот е една верига от невъзможни препятствия, които той едно по едно преодолява методично, с изключителна воля и инат и сила. И когато целият свят му казва, че той е аутсайдер, той казва, не, аз не съм аутсайдер, аз съм фаворит. Написах тази история и написах обращение към майка ми в края на историята. И казах, че тази история е за нея. Тя всъщност не е за Рулон Гарднер. Тя е за нея. Пише я за нея, защото искам тя да се бори. Защото на върха на пръстите ни има сили, за които не подозираме. Сили, които са способни да победят всяка стихия. И майка ми прочете тази история в болницата, в раковата болница. И се вдъхнови достатъчно, за да си каже, да, ще се боря. Преживя операцията, преживя много тежки химиотерапии и усложнения и допълнителни проблеми, но в момента тя е чудо на природата, чудо на медицината и аз това го отдавам до голяма степен на самата история и на хилядите хора, които писаха коментари под историята. И огромната положителна енергия, която изпратиха в нейна посока. Аз не съм вярващ човек, но не мога да не повярвам в някаква енергия, в нещо положително, което като че ли унищожи болестта.
или поне и помогна да се пребори с болестта. Помогна и да повярва в лекарите, помогна и да повярва в себе си и сега, 5 години по-късно, тя е абсолютно здрава. Какво преживях? Преживях нещо изумително, което пожелавам на всеки един човек. Преживях уникалната възможност да бъда под един покрив с стотици съмишленици, хора, с които сме в една и съща честота, с които виждаме живота по един и същи начин. И това преживяване беше много вдъхновяващо. Питаха ме дали съм се изморил да стоя и да подписвам с часове, 3, 4, 5 часа да подписвам книги и да говоря с хора. Нямаше как да се изморя. Аз не исках да свършва този момент и тази вечер, защото знаех, че това е вълшебен момент и че човек има само една шепа такива моменти в живота си и трябва да му се насладя на всяка една секунда. Възможността да се срещна с всички тези хора, да ги усетя, да усетя енергията им, да усетя добрината им, да ги погледна в лъчезарните очи и лица и да ги прегърна, беше неописуема привилегия за мен. Не знам дали ще се случи някога отново, не знам дали ще напиша друга книга, не знам дали имам в себе си още една книга и колко разкази имам в себе си, но знам, че този момент, тези два момента, кривата на щастието и след това отвъд играта, тези две вечери, в които се видях с всички тези хора, са може би двата спомена, които ако някой ден, не дай си Боже, бъда покосен от Алцхаймер, ще бъдат два от последните спомени, които ще ме напуснат. Беше изумително преживяване, Ива, и действително никога няма да го забравя. Дали ще мога да го направя тук отново? Трудно ще мога да го клонирам този разказ в момента. България е повтаряща се тема в моите разкази и в моите мисли, в моето ежедневие. Аз винаги мисля за България. Аз знам на кого дължа себе си, знам на кого дължа менталитета си. Това, което съм като човек, дължа го на първите 7 години, на мястото, където съм израснал, на родителите си, приятелите, средата на България. Обичам България с всичките й несъвършенства. Обичам я, защото е изумително красива, защото ме е формирала като човек, научила ме да бъда това, което съм, дала ми е своя прекрасен език, който толкова много, пред който се прекланям и от който се възхищавам, дала е много герои, пред които се прекланям и които са мои кумири, така че не е изненада моето любовно обращение към България. Предполагам, става дума за статията "Писмо до любимата", което между другото се изля буквално за 20 минути. Това е една от малкото статии, които съм написал на един дъх. Без да мисля, оставих просто свободно течение на съзнанието и на подсъзнанието да излее това, което чувствам. Питаш дали пиша за любов. Аз може би не пиша точно за любов, но чувствата и емоциите са също присъстваща тема в моите истории. Може би това ги различава с нещо и дано да им дава нещо в повече на моите истории. Но истина е, че аз съм много емоционален. Почти всяка история минава през емоционален филтър в мен. И предполагам, надявам се това да се оценява положително от самите читатели. Кои са будителите днес? Писателите, хората на думите винаги са носили огромна отговорност и винаги би трябвало да бъдат сред будителите. Честно казано, аз самия не смятам себе си за будител. Аз съм по-скоро пощальон, носител на истории, които са интересни, които имат изключително ценни герои и които носят в себе си послание, поука и надявам се някакви общочовешки изводи за хората. Аз просто доставям историите. Те са толкова силни сами по себе си, че аз вярвам, че всеки би ги написал по този начин. Будителите, според мен, хора като Георги Господинов, Захари Карабашлиев, Петър Делчев, Георги Томов,
Ам, много, много, много от нашите писатели, мога да изредя може би 20-30 имена в момента на великолепни български съвременни писатели, които действително са будители. Те са истински писатели. И трябва да се отнасяме с огромно уважение към тях и да се вслушваме в думите им, защото те са философи също така. Те мислят за бъдещето на този свят, за бъдещето на България, опитват се да намерят изход от болестите на обществото. Имаме нужда от тях, имаме нужда от будители и не само писатели. Срещал съм се с обикновени хора в България, на улицата, хора, които носят в себе си пламъка на будителя. Защо са ни необходими тези хора? Защото ние живеем в много особено общество, в много особен свят в момента. Свят, в който се разпространява, за съжаление, цинизъм. Колкото и да е парадоксално, това изумително богатство, което е интернет, това изумително обществено съзнание и безкраен източник на информация, което е на върха на пръстите ни, също така е носител и на много цинизъм, и на много мрак и зло. И също така е причина да се стесни до някъде нашия капацитет за концентрация. И ние като че ли вече все по-трудно и по-трудно четеме големи, дълги книги, нямаме възможност да се концентрираме, нямаме възможност да забавиме своя ход, искаме всичко цялата информация да пристига при нас в насечен монтаж, в къси параграфи, всичко да бъде накратко, да бъде динамично, да бъде бързо и нямаме време вече да прочетем книги като Война и мир или като На изток от рая. И според мен е много важно будителите да се опитват по някакъв начин да се противопоставят на това течение, на тази странна ентропия, в която се носи обществото. То се носи към бъдеще, в което само ще получаваме най-необходимата информация. Ни е нужна и абстрактна информация. Нужна ни е възможността да се потопим в нещо, да го анализираме, да съзерцаваме, да мислим. И според мен будителите трябва да се опитват да направят така, че хората да забавят своя ход, да забавят ритъма на ежедневието си и да се опитват да мислят.